епизод. Да, тук сме и продължаваме да играем. И аз съм тук, вече направих Ендрю. Сори, ама аз тия по 10 минути клипове няма да се разберем, ще видя какво ще правя. Скам тази дано да се опитам, дано да направя някой циганията да се оправи, защото така ме дразни. И така. Сега Campfire трябва да си направим задължително, това е едно от задължителните неща. Май не са да го сложа, а? Еми, окей. И сега смятам тук на този MVO да видя. Аз искам да направя по един тим меч. О, имам още за един човек. Човек трябва малко... Не, карай, няма. Ари направи, защото на мен ми трябва. Виж, на ти още... не, дай. О, 9 меле демидж. Това е постижение, въпреки че моя е супер яка малко. И аз съм такъв, хайде сега да ги избием, защото вече... Да. Аре, изби ги тия, защото трябва да си правя къщата аз. Аз сега почвам ти ги изби. Ходав! Ида! Колко са, бе? Шко му направиха и мен. Кой ще бийте? Мен или, бе? Падна ми! Видео падна някакво, където би 12 меле демидж. Кин зомби арм. Това е яко, братче. Шакъл. Мамо! Шакъл от... Кой е як? Сай, забрали нещо? Увеличава ти самото такова. Ръста на оръжието. Окей, бой. Значи този меч, където съм аз, ми се падна с Сай. Яко. Аз си намерих зомби арм, с която мога да... Аз имам и някакъв мотон бумеран, който по ефект критикал. Окей, нека сега си направя моята протска къща, която е само за прота. Мамо, не си знам, че стигам. Ще направите и 4 да стане по-епик. И от другата страна така. Ето. Да, аз съм тук, с малко ме прави с клипа, защото майка ми е там. Да, пък в моя клип може да чуете майката на Велизар. Може да го изрежеш. Ще го видим. Абе, тя нищо не така. Така, сега това, вижте, ако искате да стане по-яко, това го извивайте. Да стане някакво якото, защото... Стане някакво по-якото, защото самото става по-яко. Може да видите. В терария мен много ме кеф, че не се изхабяват лайпаните. Значи аз мога си ходя с една готкирка 50 години без да спирам. Значи тук слагам честови, да знаеш, човек. Проблем, че няма, братче. Окей, тук не съм направил. Чакай, бе, не да я слага още. Аз ще чакам какво да се... Вече слагам, защото имам много. Аре, бе. Хитрънни ще са. Имаш някакви води, може да ги сложиш там. Ма прекрасти ги меча. Прекрасти ги меча, човек. Но съм умен, нали? Аз съм го служил само води, други работи служим. За сега всичко ще бъде набързано, а след ще ги а то клип няма да е някакъв много добрия. Майко, как ще се убия от тука, бе? Ще бъде къщи, ако още малко и ще стигам. Ние ще правим вече втори епизод. То това на мен ми се пада вече втори епизод. Майка му е! О, съм нервете, като стане... Там. Ти да фарма, човек. Окей. Аз тук ще правя къща. Това... За сега е толкова, чули, Харле? Харле. Окей. Нататък има пещера. Всъщност това май не трябва. Или пак трябва никаква идея си, нямам да е това трябва ли. Аре, бихоп, аре. Какъв бихоп? Окей. Точно се получи, се нека слоем платформите, който не знае как се използва тази къща, не се слагат само на едно место. Такова, това ще е като първоначална къщичка, защото ние не сме развити хора. Плюс това тук сега трябва да слагам въжета, с които не разполагам точно в този момент. Така. След като сте сложили честа и може да слагат платформи, така слагате.
спомнят малко. Защото влязоха на мисля как ще вляза. Ето и правите на платформата самата, за да може да слагат още честове, понеже да е булшит. И малко ще приключим, защото вън го чувам, че почва да кърми. Така яко почва. Спирам този куй и ще продължим. Омага йело. Моя вода ми даде. Дете общо омага след човек и направо ще се гърна. Окей, хора, аз ще тръгвам сега да фарма нататъка. Къщата, да знаеш, Карл, още не е оправена, ще оправим по-нататък, защото сега няма смисъл. Ние още ти първа вземем и роди. Добре, аз викам това да бъде за този епизод. Само да убиете слаймове. Окей, за какво щупих? Аха, пай, списи ще е лагнал. Еми да, надявам се. Надявам се. Надявам се да ви хареса този първи епизод на Тегаря Критбук. Се развихме малко и този епизод ще се развива повече и бай-бай. Ми кай, че ще спираш сървъра. Ма майка си след малко ще го запна, защото майка ще ми мрънка. Проблеми нема. Окей, намерих един чест, който с радост ще си лутна. Как ги намериш те често така? Не знам, някакъв булшит късмет. Окей, за какво зацепи сървъра? А, не. Знам. Пах ти! Манафа само гледай. Ана? Оста. Майка ти! Не мога. Какво е? Малко джъмпчета. Скин. Тук е бъркано скин, че сега ще начи. Ако имаш скин, дай го. Ми имам. И дай го колко ще там. 3. Ама не Тинора, ми Тимбар, темек. О, супер, аз... О, лайф кристал, правилно, лайф кристал, окей. Мога да влежа в зеленото парче. Окей. Пакти. Така. Приятно на гръцкана. Значи, да, ти си точно на същоположната моята същоположна страна. Както виждам, тук има разни айтеми и е доста богата пещерата като цяло. Нормално, о, да е голям. То няма голямо значение дали е голямо рода. Тук намерих. О, река Болшан, добре. Там 100% ще ми чест. Да. Ами нататък. Да проверим. Окей, айрон, добре. Максимум малко. Хора, мисля, че се наложи да копам надолу. Емералд! Да, това не съм го забелязал. Умирай, бе, Окей, значи малко емералд още от началото не е зле. И смятам да си правя хук. Него. Мога, това са ми най-точно. Най-тол ли? Окей, смятам аз да изям тази най-тол полушна Мога къща. да лезе на пещера. Добре, още тим тук намерих. Добавя. Трябва да направя по една тинкирка, нали се? Мгм. Трябва да споделиш с мен после. Че няма да ме стигне. Спокойно, ето почти всичко е общо тук, освен родити. Родити като за първоначално са още, обаче после ще ги направим. Все па всеки да си има роди, защото... Ето, за какво? Дяна. Може и да са общи. Някакви толкова имам ли бе? Окей, това е яко човек.